Хайде, прочети писмото сега. Кажи какво си приготвил. Здравейте, деца, аз съм известен български писател. Много обичам да пиша книги за деца. Имам една любима на всички български деца. Казва се Пътюларско царство. То сетихте ли си как се казва Мран Босилев? Така е, ама не е. Така името ми е Гончо Негенцов, обаче ми се искаше името да е по-звучно и поетично, затова си избрах названието на билката Босилек. Той е много ароматен, особено сутрин, когато е росен. Затова започнах да се подписвам като Ран Босилек. Така ме знаят всички дечица. Ето, днес всички вие сте пак отбор, дружина, която славно отличи се за заслугите ваши. Аз и моите пътиланци славни решихме в царство наше и вас да приемем. Сертификат за членство в Пътиланско царство вършам на дружината ваша, весели и здрави като пътиланците и вие бъдете. За игри нови през ваканциите се гответе, но до тогава дружина вярна бъдете. Книжки четете и прилежни ученици бъдете. Тогава пътиланци мой от радост не ще зная къде съм, дали на небето или на земята, златно слънце ще ми огрее душата. Поздрав най-сърдечен от мен и от моите славни пътиланци. Данчо, Панчо, Дана, Мика, Гана, Ганчо, Стойчо. Ваш приятел вечен Ран Босилек.